Най-силната молитва. Един вярващ се обърнал с молба към мъдреца. Учителю, научи ме на най-силната молитва. Досега уж все се моля, но Бог не ме чува. Мъдрецът се усмихнал и разказал тази притча. Двама братя се озовали на безлюден остров. Нямало откъде да чакат помощ. И те се молели, всеки както и колкото можел. Най-спешно се нуждаели от храна. Бог изпратил в изобилие плодове и риба, но слънчевата поляна с малините и подходящият клон за въдица се разкрили само на единия брат. Имали нужда от място, където да се скрият от проливните дъждове. Пак само единият открил уютна пещера, но другият не. Имали нужда от плавателно средство, за да напуснат острова. Единият намерил изоставена лодка на брега, но другият не. Открилият лодката, тъкмо щял да задвижи веслата и да отплава към обетованата земя, но се сетил за брат си, който още бил в беда и решил да го вземе със себе си. Когато отплавали от острова, единият попитал другия, защо каквото и да поисках от Бог, той ми го даде, а на теб не. Ето го отговорът. Бог ми даде всичко, което поисках от него. Аз го помолих само за едно нещо – да ти помогне. Най-силната молитва е тази, която се изрича с любов към Бога и ближния.